нещо строим... Здравейте, нещо строим... Не ще играем билд батъл и ще строим кактус. Ма как се строи кактус? Един бог знае. Кактус. Където е кактус, бе? Как се строи кактус, бе? What? Значи взимам такова зелено. И такова зелено. Малко 4 минути. Трябва да съм по-бърз. Как се строи кактус, бе? Добре, се така. Добре, защо не се получава това, което аз искам. Но както и да е. Все нещо ще направя. Все пак от това как строи кактус, бе. Така. И... Само че как да ги направя. Не знам, what the fuck, как се прави кактус. Мен си ми харесва много. Ще го направя малко по-висок. Защото трябва да е по-висок. Ей така, повече няма го барам. Така бързо, че нямам време. И още висок трябва да го правя, за съжаление. Аре, така, стигам толкова. Сега бързо черното и догоре. Така. Ей така. Колко FPS ми вали? Окей, 200. Какво е това, бе? Брат, да му... Окей. Защото... Не при... Абе, ти сериозен ли си, бе?
Това какво е? Това не е както за хора. Нещо? Еми да, окей, защото не ми мяса на нищо. Както да е. Да, окей. Не. Legendary. Какво е това, е? Пуп, супер пуп. What? Не знам какво е това, но дам окей. Това е моето, да, му Legendary. Ще му дам нищо. Ооо, много яко това. Епик му дам. Да, аз си знаех, че ще спечели. Това е много яко. Аз ще изиграм още един билд батъл. Така. Билд батъл. И чакаме. Ми хора се върна, когато до някакво съвръщането. Wizard. Телевизор. Панезала. Окей, какво ще строим? Аз искам телевизор ли ще строим, Аз имам добра идея. Сега, ако някой ме заведе, ще го убия. Антенка. Ето антенката. Сега взимам трябва ми бяло и сиво. Бяло и сиво. Гледай се какво става. Да, но това тук как се получи на отлето, не се вижда почти. Брат, не съм, ето го моят хубав телевизор. Се върна, когато даваме вотове и да. Така, хора, още 3 секунди остават. Почвам. Какво е това, бе? Супер пуп му дам. Дам окей. Не. Защо, бе, хора? Окей му дам. Ой, яко, дам му гуд. Супер пуп. Имитирал си ме.
какво е това? Вау, за какво се... Добре, окей. What? Той също копира от мене. Всъщност ни... Добре, какво правиш? Плазма с антени отгоре. Ала. Какъв то кралски стол е? Пуп. Да му... Ай, да му гуд. Да, и той спечели много ясно. Как той ще спечели? Ми хора, надявам се, пък ви е харесал. Аз бях Другер. И до скоро.